Най-дали ще кажеш. Сега, Марене, ти изпуши съвсем леко отдясно ти. Ти изпуши леко отдясно. Да, видях. Дай ми сега наляво ми дай един клик, т.е. нагоре. Айде. Малко след всеки изстрел трябва много нареждане тук. Няма как. Да, дай. Успеем да го ударим след това. Оу! Дай някой патрон за мир. Значи иска си Какъв дом стреляме? На 500 метра. Цели ли? Овче долу изпушваш. Овче долу изпушваш. 5 мишелята. Дай ми овче или 2 или 3 изпушваш колко отгоре. Тая не прегрява. Аз след всеки изстрел тук места нагоре надолу.